Сега и професор Даниела Бобева се присъединява към нас, за да говорим по тази изключително важна тема. Не заради друга, защото обикновено в кризисни години, а и в последната голяма криза, голямата рецесия, всъщност търговията беше един от основните канали, през който протичаше възстановяването на световните и на националните икономики. Дали това ще се повтори сега? Това ще коментираме като една от темите с професор Бобева. Добър ден, професор Бобева. Много се радвам, че успяхте да отделите и на нас време, след като бяхте модератор на първия панел, а във втория бяхте и докладчик, а междувременно и кръглата маса на тема външна търговия и пандемия на ВУЗФ ЛАБ продължава да тече, като участници има от Шанхай, Китай, чак до Стара Европа в западната част на континента. И поздравление за дискусията, която предизвикаха лекторите. Изключително интересна дискусия до момента, в която успях да слушам преди да влезна в ефир. Това е много добра новина, че сте успели. Изключително интересна е конференцията. Бяха се регистрирали 39 човека, изведнъж се оказаха около 60. Само може да ви радва. Да. Само може да ви радва и да говори за интереса към тази тема, между другото. Аз мисля, че е крайно време външната търговия да се реабилитира в дебата и в политиката най-вече. И това е една от целите на тази кръгла маса. Ние започнахме с дискусия около това как ние, българските учени и нашите търговски представители в целия свят, представители на Министерството на икономиката и хора от практиката, как ние възприемаме сигналите, които идват от глобалната европейската външна търговия. И сега в третия панел ще се концентрираме върху мерките, какво трябва да се прави в България. За мен, която следя тези неща и анализирам, имаше много нови неща и нямам търпение да ги споделя с вас. За съжаление, нямаме достатъчно време за всичките, защото изключително много въпроси се породиха в хода на представенията, които направиха участниците, но нека да започнем с ключовия въпрос. Сега, предвид състоянието, в което се намират международните отношения, можем ли да разчитаме на търговията като канал за бързо излизане от кризата и всъщност какви процеси се развиват в търговските отношения между държавите в една силно неизвестна среда? Как може да прогнозираш, как може да планираш изобщо? Но междувременно, преди тази неизвестност, текат процеси, тече нещо под повърхността. Да, текат процеси и те са много динамични. За тази година, годината на COVID, ние имахме един огромен срив през второто тримесечие. Третото, както казахте, и данните на Световната търговска организация показаха някакво оживление, но то не можа да компенсира второто тримесечие големия спад. За българската икономика се очаква, за световната търговия се очаква 9% да спадне, но за българската търговия се очаква между 11 и 13% да спада надолу, което ще ограничи възможностите търговията да бута напред икономическия растеж през следващите една и две години, защото нашата търговия няма, външната ни търговия, няма да се възстанови в следващата 2021, а по-вероятно до края на 2022, ако това се случи, ще е добра новина. Тоест, ние сме в критичната зона на влиянието на жените фактори за външната търговия. В интерес на истината, това, което се очерта от анализа, е, че всъщност Европа, Европейският съюз губи много повече външна търговия, отколкото която и да било държава. Защо Европейският съюз е големият губещ от сегашната ситуация? И нека да не говорим за победители в сегашната ситуация. Какъвто коментар направи един от участниците в дискусията, защото няма победители, всички губят. Въпросът е в тази адаптация и в тази среда на променяне и рамкиране на новия световен ред, защо Европейския съюз е големият губещ? Значи, една от основните причини е спецификата на тази криза, която всъщност удари най-много услугите, а услугите са сектора, от който най-много изнася Европейския съюз. Така че самата характеристика е първия фактор на кризата, свързана с COVID. Другият обаче проблем е още по-сериозен и той не е свързан с COVID, а с сериозни структурни проблеми на европейската икономика, които се отразяват и върху износа. Европа изнася все по-малко индустриални стоки, Европа изнася все по-малко стоки с високотехнологични стоки, Европа изостава
отразява в конкуренцията, в дигитализацията и всичко това се отразява върху нейния износ. Обратно при Китай, Китай се индустриализира на ново ниво, на по-високо ниво. Търсенето по време на пандемията беше предимно на стоки, които са от характера на медицинско оборудване, на медицински стоки и компютри, технологии, всичко това, което дигитализацията по време на пандемия увеличи международното търсене. В този смисъл Европа е структурно уязвима, ако не промени цялостната си индустриална политика, политиката по отношение на дигитализацията. И това с пълна сила се отнася и за България, която така е около средните равнища в тези неблагоприятни тенденции. Както каза на един от колегите, това, от което има нужда българската външна търговия, чака своята лекарството срещу тази пандемия, т.е. ваксината. Т.е. българската външна търговия има нужда от вакциниране и то не да чакаме на принципа лесефер, лесепасе, а да чакаме, а да разработим едни нови политики, които ще помогнат. Имаше доста интересни предложения и опит от колегите от целия свят, които се включиха, включително ваучери, които в Китай се правят за насърчаване на вътрешното търсене, включително политики, които да върнат някои от традиционните стоки, в които имаме сравнителни предимства. Тоест има идеи, които ще се генерират в рамките на този дебат. Но проблемите са, включително и за влошената ситуация с нашия износ по време на пандемията, се дължи не толкова и само на външните фактори, колкото на това, че ние имаме доста стари проблеми. Тоест пандемията отвори стари рани. Стари проблеми, т.е. нерешени проблеми. Ако говорим за България, кои са тези вече хронични заболявания в външно-търговската политика на страната ни? Изнасяме стоки с ниска добавена стойност. Не налагаме български марки в чужбина, а изнасяме под чужди марки. Третия проблем е изключителната неустойчивост. Значи, ние нямаме постоянно присъствие на определени стоки, на определени пазари, а ние се лутаме между едни и други пазари. През последните 10 години не сме се наложили на нито един нов пазар. Ние слабо търгуваме към пазара на трети страни извън Европейския съюз. Тоест, ние имаме недиверсифицирана външна търговия, което намалява нашите шансове за оцеляване, защото в интерес на истината спадовете икономически и внос в трети страни се увеличава за разлика в някои отношения, по някои групи стоки, за разлика от Европейския съюз и страните от OECD. Така че ние имаме нужда от цялостно преструктуриране на търговията. Хубавата новина е, че както и панелистите отчетоха, ние имаме голям капацитет като икономика, който е неизползван. Тоест, къде е този капацитет? Къде е този капацитет неизползван? Значи, след като всъщност услугите, производството на автомобилни части и високотехнологичната сфера беше силно ударена. Всъщност това беше новото явление след голямата рецесия в българската икономика и структурното и преобразяване. Значи, ние трябва тук, когато правим някакви прогнози или проекции за бъдещето, ние трябва много добре да откоряваме временните ефекти на коронавируса от постоянните структурните проблеми. В това отношение, например, сега по време на коронавируса, захарни изделия, олио и някои други стоки получиха по-високо външно търсене и те започнаха да изнасят повече. Лекарствата, ние много се надяхме, че ще се обърне тенденцията на лекарствата и ще станем нетен износител на лекарства, не вносител. За съжаление обаче имаше такова обръщане само в рамките на 2-3 месеца, след това се върна негативната тенденция. Ние имаме капацитет голям в лекарствата, но това, че не изнасяме достатъчно и не маркетираме добре на трети страни, ни лишава от този стратегически важен и много хубав сектор с добавена стойност и доста интелект в лекарствата. Голям капацитет, разбира се, традиционните производства,
По отношение на индустрията, тук вече, както казах и повечето колеги, има нужда от тотално нова стратегия за индустриализация, за да може да се разшири износа. По отношение на веригите на стойността, колегите отчетоха прекъсване на доста вериги и тенденция към регионализиране на веригите на стойността, което за България означава, че тази несигурност в веригите ще се отразява все повече върху този сектор, на който ние още и се радваме. Защото говорим за автомобилостроене, говорим за сектори, общо казано, с висока добавена стойност. Но не трябва да правим илюзии за това, защото ние участваме в тия вериги на стойността в най-трудоемките и в най-енерго- и ресурсноемките, горните, първите етажи на веригите на стойността. Ние не участваме в тези, които са накрая. Да. И като цяло износа на услуги. Значи ние загубихме най-много 36% транспортните ни услуги, международните ни транспортни услуги. Ние тепърва ще плащаме голямата цена на това, че пропуснахме пакет мобилност, че не се осъзнахме на време и загубихме конкурентни предимства на този пазар. Изтласкани сме от регулаторни фактори. COVID-а добави към това, т.е. има нужда тук в туризма, в транспорта. Другият проблем обаче, свързан с намаляването на износа на транспортни услуги, е в това, че по време на COVID-а тези услуги не само, че намаляха, но и цените им се покачиха. А ние изнасяме обемни и тежки стоки. Т.е. в себестойността на нашия износ транспортът оказва огромно влияние. И от тук ние губим конкурентно способност. И последното, което искам да кажа, което тенденцията влошава за бъдеще, това са прекомерното нарастване на работната заплата. Прекомерно спрямо производителността на труда. Разбира се, винаги е хубаво да се вкачват заплатите на хората. Това е хубаво и социално, но и оставането на производителността на труда в резултат на повишаването на работната заплата в България. И това е трайна тенденция, не е свързано само с раздаването на пари през 2020. Е, добре, но тази тенденция не мисля, че се потвърждава от платежния баланс на страната ни и нейната външна конкурентоспособност. През последните години виждаме тенденция по увеличаване на компенсацията за труд, но съответно пък виждаме, че страната ни не губи конкурентоспособност, ако виждаме излишъците по отделните сметки. Значи, когато говорим за балансите, трябва да гледаме търговския баланс и баланса по външна търговската сметка. Значи, тъй като по време на пандемията имаме намаляване и на износа и на вноса, но вноса намаля повече отколкото износа, затова се подобряват нашите баланси. Обаче те се подобряват на по-ниско ниво и по-малко обем на външната търговия. Да, това е в кризисните сега времена. Но беше... Така че... Да. По-скоро нас ни интересува, ама вие поставяте много важен въпрос. Нас ни интересува по-скоро износа. Защо ни интересува износа? Защото ние сме във валутен борд и във валутен механизъм. На нас ни трябва приходи, валутни приходи, достатъчно приходи, много приходи, за да държим финансовата стабилност. Тоест, ние имаме две притискащи ни да правим повече износа. Тоест, ние сме обречени, на растеж, движен от износа, предвид обвързаността ни и наличието на паричен съвет? Ние просто сме длъжни да направим всичко възможно, за да изнасяме. Но износителите са сами, те не срещат достатъчна подкрепа и натам трябва да се работи. Политиката по търговията е част от отдела по малки и средни предприятия, което е несериозно. Аз като бивш министър на търговията, да не ме обвините сега, че лобирам за това, но наистина трябва външната търговия да се превърне в приоритет. Добре, очертахте предизвикателни времена за износителите в сферата на износа от България в един средносрочен план, като дори казахте, че 2022 година, ако видим някакво установяване, ще бъде много добра новина. Предвид натиска, който тепърва ще се отчита от износителите, каква може да бъде благоприятната експортна политика, която да облекчи на този етап и в средносрочен етап износителите?
Има много методи и начини, по които могат да бъдат подкрепени износителите. Най-важното е те да получават директни, конкретни, персонални услуги, както от Министерството, така и от търговските представители на България в чужбина. И аз много се радвам. Това е уникална кръгла маса. За първи път на такова събитие се събират, имаме десетина представители наши в различните търговски служби в чужбина. Така че аз изпълням преди известно време една фирма беше поискала помощ от един търговски представител за износ на някакъв вид стока, на което той беше изпратил информация за сайта на Carrefour. И е такива неща. Просто трябва тази служба, тези служби наистина да служат и да помагат на българските износители. Разбира се, има нужда никога европейски програми, български програми не са финансирали някаква степен и подкрепили износителите, с изключение на участието в панаири. Този инструмент много слабо работи, да не кажем, че почти не работи. Има други начини, по които това може да стане. И ние сега в резултат на тази кръгла маса, заедно с практиците, ще направим един списък с идеи. Министърът на икономиката е доста рецептивен. Той обича да прави нови неща, да бъде активен, така че ще му дадем дълъг дневен ред. Добре. Само в края, професор Бобева, един бърз отговор. Останах с впечатление и че всъщност търговията на този етап не се очертава да бъде като канал, на който да стъпим при възстановяването на европейската, а оттам и на българската икономики. Изберете си един от каналите. Вътрешното търсене, вътрешното потребление, инвестициите и износа. Всичките са много важни. В някои години износът е приоритет, смисъл е най-важен. Всичките са много важни, но износът, според мен, и външната търговия ще подкрепи и другите два. Yeah. И инвестициите. Защото в край на краища, ние ако инвестираме в технологии и в такива неща, които създават по-висока добавена стойност, тогава ще можем да преструктурираме износа към по-висока добавена стойност. Но ние сме длъжни да направим нещо с износа. Професор Бобева, беше изключително удоволствие отново да разговарям с вас и още веднъж благодаря ви, че намерихте време да се включите в предаването ни, за да направите този анализ, стъпвайки, разбира се, и на кръглата маса, която протича и към момента, организирана от ВУЗа ФЛАП, външна търговия и пандемия. Изключително интересна кръгла маса. Още веднъж поздравления. Благодаря ви. Много и на вас. Професор Даниела Бобева, бивш вице-премьер, преподавател във Висшето училище по застраховане и финанси и, както разбрахме, активен участник в кръглата маса външна търговия и пандемия.